Здравейте, драги зрители, и днес ще им победителя от giveaway, само да копираме линка. Така, малко ще побързам, защото нямам време. Тъй. Като знаете, вече ще качвам в друг канал. Това видео и този канал е този, ще видите линк в описанието. Да се надяваме, че ще се абонирате за него и така да стигне победителя. И вече ми е въведено. И да видим кой ще са хотели с двама късметли. Първа победител е Макси до 17. Добре, поздравления. Да се надяваме, че каналът ще се развие. И вторият победител е... Трябва да ви кажа как... Трябва да ви кажа в този канал. И така... И той победител е 6969. Той днес направи някакви клипчета, съм го гледал. И да, мисля това да е за този клип. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Заедно се да се абонирате още за този канал и още за новия. И да, ще ви оставя линк в описанието също за Instant Gaming. Довиждане от мен за сега и до скоро. Но също искам да видя колко лайка ще съберем на това видео, защото рекорда ми е максимум 3 лайка. Знам, че не са много, т.е. са много малко, не? Поне да си харесвания искам да съберем. Айде, тук отгоре ще видите предишното видео. Тук отдолу канала ми, за да може да се абонирате. Пък до него канала, преди него новия канал. Ето този канал. Да. И довиждане и до скоро.